приятели! Много се радвам, че отново сме заедно и че отново ще ви накарам да изпитате приятни емоции, гледайки пълен айляк. Радвам се също и че предаването толкова много ви харесва. Благодаря на всички за позитивните коментари, за всички тези съобщения, които ми изпратихте. Именно те ме мотивираха да седна и да създам поредната доза айляк. Този път имам и подарък за някой от вас, но накрая ще разберете как можете да го получите. Днес, както винаги, ще видите много интересни отговори на въпросите, зададени от мен. За първи път всички въпроси ще са на една тема, а темата ще е география. География! Но, преди всичко, нека изясня нещо, за което все още много хора ме питат. А именно, каква е целта на предаването? Целта, скъпи мои приятели, както казах в първото предаване, в което имаше накърнени от невежеството си герои, е не само да покажа колко струва образователната ни система в този си вид, а и че тя трябва да бъде реформирана незабавно. Защо ли? Ами защото, първо, училището в този си вид е ужасна загуба на време за ненужни глупости. И второ, това е мястото, в което неволни инструменти на системата, наречени учители, се стараят на всяка цена да вкарат на сила децата в същата схема, която тях до нищо не ги е довела, защото те самите от нищо друго не разбират. Хора! Училището прави от вашите деца дебили! Не го ли забелязвате? Вижте сега. Изпращате в предучилищната отворени за света и интересуващи се от всичко малки хора. А след 7-ми клас получавате изнервени и объркани тинейджери, които слушат само примитивна музика, познават вкуса на най-долните алкохоли и най-евтини дроги и веднъж завинаги са освободени от желанието за развитие на знание. Хора, наистина ли не го виждате? Слепи ли сте? То това са вашите деца. Замислете се малко. На кой континент е тази карта? На Европа. Сигурен ли си? На Европа и Азия. И карта на Европа. Стига! Това е гадно. На Балканския... Не, чакай. Мисля, че това Австралия долу трябва да е Нова Зеландия. След като това е Европа, тук някъде е България. Де е България? Ами, е така. Защо всички показват Словения? Това е Словения. Ами, не знам, защо така очертано и извести ми се, че... Майче е това, ама не съм много сигурна. Ето тук. Това е Словения. Стига, сериозно, не, хора, моля ви, не ме излагайте така. Че не мога да я намеря. Не знам. Сигурен, че на Европа това бе. Къде? Каква е формата на България? Познай, хайде. Абе, аз ако успея да я видя изобщо ще ти кажа, ама чакай малко сега. На юго-исток. Да. Тук е България. Браво. Къде е Балканския полуостров? Никъде нямам. Къде е? Кажи ми къде е Италия. Виж картата. О! Лесно разпознаваема е, не лесно разпознаваема. Майче е Италия. Добре. Португалия. Кое? Португалия. Голяма излагация. Добре, чакай. Чакай. Сега, Италия... от тук, не знам, ще се опитам да я намеря, ама... Направо ми изкочиха вените от напрежение, братле. Италия. Аз направо топло ми стана вече от моята простотия, майна. Съблечи се малко, той е толкова топло тук. Да се разхвърлям, ако искаш хептен. На Великобритания коя е столица? Не знам. Англия? Ти викаше Златки преди малко, нали? Великобритания. Лондон. Няма да кажа Англия при всички положения. Лондон трябва да... А на Турция столицата коя е? Истанбул, не. Не е Истанбул. Анкара. Стига, имах контролно по география, преписвах. Така, сега колкото да види това нещо. Истанбул. Я пак помисли. На Гърция. На Турция. На Турция. Истанбул. А столица на Беларус? Харков. Харков е град в Украйна и той не е столица. Знаеш ли някаква забележителност в Париж? Айфеловата кула. Айфеловата кула. Тур де Франс. Тур де Франс е забележителност, добре. Кой е проектирал Айфеловата кула? Никаква идея. Вече това не знам. Първото му име е Густав, само фамилията ми кажи. Не мога да сетя. Абсурд да го кажа. Айде, първото му име е Густав, фамилията? Алфредо. Искам да се извиня господин Козарски, който ми пише шестица. А вие, приятели мои,
Ако искате да видите пълни интервюта с участниците, е нужно само да харесате страницата на предаването ми във Facebook. Ако искате, можете да се присъедините и към групата на предаването. Линкове към двете можете да откриете в описанието. И ще бъда много щастлив, ако някой от вас се абонира за канала в YouTube. Със сигурност много от вас искат да станат част от екипа на предаването. Сега ще ви дам тази възможност. Нека всеки, който има камера и микрофон, ми пише и може още от следващия път това да бъде уредено. А сега за подарък. Това е една много яка чашка, която ще получи този от вас, който влезне в групата и там публикува най-интересните и забавни вицове, снимки и клипчета. Пожелавам успех на всеки един от вас. Това е! Очаквам вашите коментари и съобщения. Аз съм Ники, а вие гледахте Пълен Айлак.